Здравейте, хорица от VBOX! Аз съм Слава от Марио и днес ще говорим относно отново коментар на Blue Hooligan, който е за Тони Калво. Тони Калво, т.е. Антонио Калво, е роден в Испания, в Барселона и е отраснал в школата на Барселона. Изиграл е няколко мача за Барселона С и Барселона Б, но за жалост не е играл в Барса. Тони Калво в момента играе в Анастозис и е номер 7. Има 6 мача и 1 гол. Тони Калво е роден на 28 март 1987, което в момента е на 25 години. Тони Калво е известен с това, че игра в Левски, але. Игра там в Левски беше много добър, ама понеже нашите хора не струват и затова го разкараха. Аз преди време, като бях с дълго коса, приличах доста на него. Нямам снимка, но съм се нарисувал. Ето тук. Може да видите. Не съм се направил кой знае как. Но, така. Той е висок 1,71. Малко е нисък, но въпросът е, че е бърз, техничен и много го бива. Но за жалост го изхвърлихме. Ако имате коментари, пишете отдолу, гласувайте и кажете някаква друга тема или въпроси. Това от мен.